гласувано им през годините. Срещу тези, които прикриха истинските си лица и цели и днес дори се опитват да управляват със страх и натиск. Сега сме много повече на брой и тръгваме на избори с коалиция Център, свобода и достойнство. Тръгваме с вяра в нашите идеали и с отговорност към всички български граждани, живеещи в страната и чужбина. Защото ние от Народна партия Свобода и достойнство и НДСВ преодоляхме тясно партийните си интереси и лични амбиции, за да станем изразител на политическия модел на модерното българско общество. Едно общество без исторически, етнически, религиозни и социални предразсъдъци. Общество солидарно с слабите и лоялно към институциите си. Коалирахме се в трудно време и за трудни избори. С една единствена цел – да прокараме друг, по-добър, алтернативен път в парламентаризма и политиката. Ние много силно искахме да направим по-широко обединение в център-дясно, но другите ни партньори не осъзнаха смисъла на политическия момент и акта на сближаването на близки по своята идеология партии, които имат ясна и дългосрочна управленска визия. Днес ние сме длъжни да успеем не само за това, че сме втората по големина коалиция, участваща на тези избори. Обречени сме да успеем заедно с всички хора, за които свободата и достойнството, честта и честната дума са висша ценност и въпрос на морал. Сбърканите приоритети на последното управление доведоха страната ни до прага на социална, икономическа и политическа криза. Справедливостта, възмездието и сигурността на гражданите не се случиха по ентусиазирания начин, по който бяха обещавани преди 4 години. Напротив, гражданите днес са много по-силно притиснати, по-малко свободни и с по-малко вяра в доброто бъдеще на своите деца. Това не може и не трябва да продължава така. Трябва да се намесим ние. Като възстановим заетостта, доходите, растежа на икономиката, които автоматично след себе си ще развият инфраструктурата и комуникациите. Като върнем справедливостта в обществото и доверието на бизнеса, възстановим независимостта и ефективността на съдебната система. В икономически план, като запазим валутния борд като силен гарант за финансовата стабилност, като върнем свободата на бизнеса, облегчавайки и премахвайки пречещите лицензионни, регистрационни и прочие режими, както и неефективната част от администрацията. Спешно ще разработим антимонополно законодателство, ефективни регулаторни органи, включващи силен граждански контрол. Ще осигурим равнопоставеност между държавата, фирмите и гражданите пред закона. Държавата и общините ще се разплащат на време, ако не, ще дължат лихви. Ще дадем повече права на гражданите за контрол над управлението и ще направим референдумите успешна практика за взимане на национални и регионални решения. Ще гарантираме в максимална степен правото на малцинствата да развиват своята езикова и културна идентичност. МВР няма да е същото. То ще бъде по-близо до проблемите на хората, реално ще защитава техния живот и собственост. Ще издигнем на по-високо равнище културните, икономически и търговски отношения на България със съседните страни и всички балкански страни. Бюлетина номер 6 е за България, която дава свобода, сигурност, насърчава солидарността и партньорството между държавата, частния бизнес, неправителствения сектор и отделните и граждани. Тя е за отстояване на традициите и мястото на България в съвременния живот. Тя е за общество,
на равните възможности, основано на реален плурализъм, демокрация, зачитане на универсалните човешки права и благоденствие за всички. Затова, скъпи приятели, участвайте, поемете своята отговорност и бъдете в центъра на политиката. С Божията помощ желая успех и пак успех на всички нас. На добър час! Скъпи приятели, наистина е вълнуващ момент. Толкова години съм сигурен, че всички сме чували много предизборни декларации, но в този момент като че не ме напуска една мисъл, слушайки, че това са хора, които наистина ще направят точно това, което декларираха пред вас днес. Сега е време, искам да поканя с голямо удоволствие един човек, чиято непоколебима смелост не можа да бъде пречупена нито от репресивните действия на тоталитарния режим в България, нито от промъкналите се в последствие в демократичния живот на страната агенти и доносници на бившата държавна сигурност, узурпирали за собствена употреба една такава чиста и справедлива кауза за защитата на правата и свободите на най-онеправданите български граждани. Скъпи приятели, искам да поканя тук господин Касим Дал. Скъпи приятели, дами и господа, скъпи съмишленици, дълбок поклон пред вас за това, че ни повярвахте. За това, че днеска сме тука, за това, че продължаваме този труден път, който трябва да извървим. Ние сме обречени да променим България. Аз така се стекоха обстоятелствата, от 85-та година съм в политиката, така да кажем. Бях само на 22 години. И тогава много хора задаваха въпроса: абе, вие ли ще промените България, даже или света? Скъпи приятели, щом имаме вярата, щом говорим истината, няма как да не победим. За съжаление, последните 23 години просто продължават тази агония. За съжаление, хората, които вярваха и се бориха по време и на тоталитаризма за свобода и достойнство, много от тях се отказаха. Отчаяни, изгубили надежда. Днеска ние им казваме: има надежда и това сме ние. Коалиция Свобода и достойнство. Преди 2 години и половина, честно ви казвам, и аз мислих да се отказвам от политиката. Бях толкова разочарован, толкова предателства, просто човек не може да издържи. Но когато има силната вяра, когато има такива съмишленици като вас,
Няма как да не продължим по този път. Защото на България трябват свободни и достойни хора. Хора, които вярват в бъдещето на България, на свободна България. Аз се радвам, че днеска, между другото, тук сте една много малка част от регионите, искам и към тях да се обърна, към тези хора, които честно и почтенно работят за каузата свободна България, че трябва много усилия, много работа. Ние трябва да спечелим сърцата на хората, като се допрем до всеки, като се обърнем към всеки. Иначе няма да успеем. От тази трибуна не мога да ви обещая, че няма да работите. Напротив, ние за тези 4 седмици не трябва да спим. Да бъдем до всеки, да бъдем във всяка махала, във всяка къща. Защото, за съжаление, в България нещата така са поставени, че нямаме достъп много до медиите. Всичко трябва да се плаща. Скъпи приятели, като се върнете по места, кажете, че тази енергия, която е в тази зала, няма как да не промени България. Достойните хора, достойните хора, разумните хора, хора, които вярват и имат идеали, са тук при нас. Скъпи приятели, както знаете, аз не обичам много да говоря. Последно искам да кажа, този път всички обединихме усилия. Затова е коалицията ни, се казва Свобода и достоинство, Център. За да можем наистина с обединени усилия, защото това никога не се е случвало за тези 23 години. Винаги наразделяха, винаги напротивопоставяха. И от това нещо печелеше тази омразна политическа каста. Този път така да направим, да обединим усилията си, за да спечелим. Аз съм убеден, че на 12 май изборите ще бъдат спечелени от нас. Знам, че социолозите и политолозите не наслагат в сметките. Нека да не наслагат. Ние много пъти сме доказвали, че те не са правите. Защото те стигат по телефоните до хората, а ние сме с тях и в добро, и в лошо, и ще им спечелим сърцата. Благодаря ви, на добър час и ми бъдете живи и здрави! Колко интересно нещо. Аз поканих тук на моя микрофон господин Касим Дал, обаче той предпочете не по-добрия микрофон, а позицията в центъра. И сега да ви кажа по сценарий, трябваше да говоря аз, но не разбирате след неговите тежки думи, че не бих се чувствал по най-добрия начин, но като добър водещ ще се измъкна със следното. Пред вас сега ще застане един виртуоз на словото и на мисълта, Станимир Илчев. Не надминат по красноречие в 40-то Народно събрание, а сега на неговите мащабни познания и разбирания на балканските стереотипи, на религиозната и етническа толерантност, на балканската духовност се радват повече или пък му завиждат в Европейския парламент. Станимир Илчев. Добър ден на всички. Богдан ме похвали прекалено много, но това е защото не съм водач на листа и може и да ме хвали и да ме критикува. Уважаеми приятели,
Моментът може да се определи като исторически, защото ние създадохме една коалиция, която възникна по възможно най-естествения път. Коалициите преди избори са честните коалиции, разбираемите коалиции, опознаваемите коалиции. Коалициите след изборите са нещо различно. В тях има технология, бюрократизъм, бартер, сделка, изход от безизходица, възникнала спонтанно или поддържана изкуствено. Тази коалиция е естествена, твърдя го за втори път, и за това тя има бъдеще. Тази коалиция е модела на страната. Днес и от днес нататък. Тя е извадката на България. Тя е коалицията на хората, които искат да кажат на всички останали 7-8 милиона българи в България и по света: ако някога в дълбините на времето историята е намигнала на географията и ни е разположила на този Балкански полуостров, тя ни е казала и друго, че под това небе на същото място ние ще живеем во век и веков. Тази коалиция не е коалиция на сенките от задкулисието, на сумрачните адвокатски кантори, на приземията на банките и на скрития разговор между монополисти и картелисти. Тя е коалицията на хората, която, както чухте от колегите преди мен, искат да постигнат промяна. Промяна за добро, промяна за всички. Днес има партии, които смесват политическата воля със своя собствен неудържим апетит за обогатяване и властване. Има партии, които бъркат управлението на държавата с денонощно подслушване. Има партии, които смятат, решили са, че да управляваш държава с нейното тежко посттоталитарно наследство е като да управляваш футболен клуб. Има такива партии повече от една. Нашата коалиция не е коалиция на такива партии, създадени в лабораториите на някакви кръгове. За трети път повтарям, че това е възможно най-естествената коалиция, която българското общество е наблюдавала в нейното възникване и сега в нейното действие. От тук нататък, както каза и Касим, на нас не предстои един труден път. Той, между другото, не се измерва само с тези 4 седмици. Тъй като създадохме модел за съществуването на България и за нейното проспериране, ние сме длъжни да се закълнем, че този модел ни ангажира и сега, и по-нататък. Вярвам в успеха на всички нас, взети заедно, и на всеки от нас по-отделно. 20 години лъженационалистите не внушаваха, че трябва да си лягаме с оръжие под възглавницата, защото другия, различния, нееднаквия с нас може да ни причини зло. 20 години етноизолационистите поддържаха тази стратегия на страха. Слава Богу, аз съм израсъл в смесено село и имена като Касим, Корман, Кемал и Мюесер не създават у мен никакъв праг на предразсъдъци. В тази коалиция имаме и една чудесна възможност. Не, че сме я създали сами, защото сме гениални или неподражаеми, а защото сме наградени с тази възможност. Тя дойде свише. Да покажем как е възможно да живеят, да си помагат, да се разбират и да вървят напред българи, турци, роми, арменци, евреи. Всички тези общности са представени в нашите листи, както ще се убедите сами, на самия терен, хармонично,
и справедливо. И това не е механичната конюнктурна смес. Елате да